Психотерапия по интернет – това е най-новата мода сред богатите и известните. Във века, когато се учим дистанционно и се женим в мрежата, психолозите също решиха да се възползват от това удобство. Как се прави терапия по скайп и дали е успешен този метод, вижте. Искам да ви разкажа за това как се чувствам и ако може да ми дадете съвет. На базата на снимките, които ми изпратихте, информацията, която излъчвате, е, че вие сте определено човек с голям ресурс на възможности и една доста силно подчертана амбиция. Преди 3 години Павлин Тодоров разбира, че ще бъде по-полезен за пациентите си, ако дава консултации и онлайн. Казва, че сега хората, които търсят помощта му в интернет, са в пъти повече от тези, които идват в кабинета му. Онлайн консултирането в голяма степен дава анонимност за на човека, от една страна. От друга страна, това е много лесен начин човек, не напускайки физическия си комфорт, да осъществи среща с професионалист. Оказва се, че точно този начин на терапия се харесва на българина. Той е по-евтин, защото не се налага да излиза от дома си. Освен това, може да си регистрира имейл или скайп под измислено име. И така разговорът да не стига до ушите на някой познат. Онлайн консултирането откликва по много мек за българската психика начин, защото чрез онлайн консултирането човек много по-лесно преодолява вътрешните бариери. Цената за консултация с психолог зависи от времето, за което се провежда терапията. При Павлин Тодоров тя е 30 лева за 40 минути. Разбира се, онлайн психологът има и своите недостатъци. Скайпът и чатът са добро решение, защото позволяват гъвкав график и време, през което клиентът да обмисли това, което иска да каже. Но така се губи личностният контакт, който е много важен за някои хора.